Сега, много специален поздрав за Бури и за Елица, които... За Близнаците, за Наско, за Формулата 1, за Шампиона специално. За Шампиона на Формула 1, след това кума, защото забравихме кума. И след това ще играят всички, да. Защото кума трябва да мине, след това си ти, брате. Няма проблем. До диез, до диез. Поздрава специално за Ангия, за Бури и за Атанас специално, само за Близнаците, за Шампионите, от Ода Султан и за Лица специални поздрави. Само за Формула 1, айде, нека ги дадам, айде, точка, тагадак, чак, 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 тагадак, чак, чак. Само за фамилия Симеонови, оживко от нашия брат, и аз съм шампионе, йо! Айде, куме, шампионе, от кума, от най-якия кум, специално поздрави за най-красивото мое семейство, от господин Васко Илиев, от Шампиона. Поздравява сестра си Танка, специално за Бисер, за зет му, за Живко, за неговото братче, за сестра си Веда. Ем, сапе тази чонги от Йовен Састе. Ем, живде! Айде, момчета, златна фамилия. Златна фамилия. О, о, ла. Туш, ла, туш, туш. Железно ровните Йовелото, ела. Милионерите Герелото. Surna mero ya ke mero ya ke
си ове родески, любви родески, о животи да ваме, душа на ваме. Айде сестричката на младоженеца. Ако обичат сестрата на младоженеца да заповяда, Ани.